Ако се наложи да ги започна от начало 13-те седмици, нищо не бих променила. Тези 13 седмици промениха живота ми с това, че ме научиха да бъда по-постоянна, да не се отказвам и да преследвам целите си до край. Най-трудно през последните 13 седмици ми беше, определено ми беше малкото храна. Важно е да покажем на хората как един нормален човек може да стане състезател и те да повярват в себе си. Това мисля, че е най-важното нещо. На сцената от себе си очаквам да победя. Обаче вие се сетихте кога не извикате на релакс. Накрая, когато не може да се възползваме от всичко. Вървя по пътя към осъществяването на моята най-голяма мечта. С подкрепата на Фитспо. Протинови барове. Отново поколение. Само преди няколко седмици ви казахме как нашите участници не върват много добре в своята подготовка, особено момчетата и най-вече Киро. Казахме как те изостават прямо своите конкуренти. Само няколко седмици по-късно обаче, особено момчетата и най-вече Киро, показаха как, когато човек има воля, когато има силно желание, хъс, когато иска да преследва своите мечти и не се интересува от хорското мнение, може да постигне всичко. За тези няколко седмици те направиха една наистина супер промяна със своите тела. Останете с нас до края, ще бъде интересно! Фитспо супер промяна. Първото фитнес реалити, в което видяхте как петима промениха своите съдби, защото се осмелиха да мечтаят. Кристиан, Мирослав, Стела, Кирил и Валя тръгнаха на дълъг и изпълнен с трудности 13-седмичен път. Път, в който трябваше да докажат на себе си и на своите треньори, че всичко е възможно. Големият хъс, с който тръгнаха те, даде и силен начален тласък на техния прогрес през първите 4 седмици. Валя свали цели 5 кг за първите 28 дни, а Кирил задмина всички очаквания, сваляйки 9 кг за един месец. Крис също даде солиден старт на своята цел с 6 покачени килограма. Стела и Миро от друга страна стартираха с по-скромни промени в своите тегла, но бавно и солидно подобряваха формата си. Периодът от 5-та до 8-та седмица обаче се оказа доста изпитателен за психиката на повечето участници. Той беше истински тест не само за тях, но и за техните треньори, които трябваше да променят режимите им така, че да избегнат платото, което несъмнено щеше да ги застигне. До ден 70 Крис успя да покачи до 90 кг с помощта на неговия треньор Богомил Йорданов, което беше и неговата цел. Валя задържа теглото си на 58 кг, но подобри формата и обиколките си. Миро показа значителен прогрес в мускулатурата си до седмица 10 и въпреки изтощителната диета даде всичко от себе си, за да се доближи до мечтаната състезателна форма на 25 април. Стела също не се отказа да следва тежкият предсъстезателен режим от нейния треньор Марина Декова и продължи прогреса си. Киро също не се отказа и въпреки колебанията в междинната фаза на трансформацията си, постигна страхотна промяна със своята физика. Дойде дългоочаквания момент. Краят на тяхното бурно пътешествие към заветната им цел. Кирил, Стело и Миро стъпиха на състезателния подиум за първи път и преживяха това, което дълго ще помнят. През последните 13 седмици, може би на моменти, диетата беше най-трудната част. От тренировки не съм чувствала умора и не ми е било гадно, но на периоди диетата. 6 дни при състезанието се чувствам много смачкан. Психически смачкан, ама държи се. Трябва се. Ще ползвам цялата си енергия за тренировки и за... То всъщност няма за какво друго.
Доволна съм от себе си, от това, което съм постигнала през последните 13 седмици. Свалила съм 7 кг от самото начало до сега. Свалила съм и доста сантиметри от обиколките. Вече се чувствам доста по-лека, по-добре. И така, и съм супер благодарна на Марина за това, че ме избра, за това, че 24 часа до мене и ме подкрепя. И съм много горда и със себе си. Може би не успях да постигна максимума, но си мисля, че наистина нещата са задоволителни. Винаги има какво още да се желая. Така че това ще ме кара да се стрема все още и повече и повече да се променям към по-добро и да търся по-големи резултати. Вече знам как да го постигна и мисля, че мога да го направя. Намираме се в СПА център. И вие се сетихте да ни повикате на СПА накрая. А Дани каза, че не мога да се възползвам от почти нищо. Нито само не може да направим нито парна баня, нито римска баня, евентуално има също. Само ще си лежим с Миро. Последните дни преди състезанието са, може би, най-важен момент в цялата подготовка, защото ако нещо се обърка, може и цялата форма да замине. Какво може да се обърка? Може да се объркат много неща. На психоемоционално ниво може да се объркат някои неща. Може да се изяде неподходящата храна, от която да се направи алергична реакция. Но аз се опитам да балансирам това нещо и да не се получи. Но нали, нещата са много и строго индивидуални. Какво очаквам от себе си на сцената? Няма да се не представя. Не съм се виждал конкуренцията, не съм се виждал намазан, обезводнен и готов за сцената, така че не мога да кажа нищо от себе. На сцената от себе си очаквам да победя, може би. Но дори да не се класирам първа, аз ще бъда доволна с промяната, която претърпях през тези седмици. Според мен Богомил, така като го гледам, хич не е доволен, но ще трябва да се задоволи с това. Най-добре да го питате него. Не ми изглежда много доволен, но поне килограмите сме ги качили. Той е максималист. Обича и да мрънка по някой път малко повече, но той в това има някакъв чар. Надявам се да е доволен се. През тези 13 седмици, като цяло, от крайния резултат, може да се каже, че съм доволен, защото въпреки всички трудности, всичко през което минахме, то успя да стане 90 кг, да качи 10 кг. Със сигурност има и малко качени мазни, не са само чисти мускули. Но въпреки всичко, имаше едни моменти, които се притеснявах много, но съм доволен, че успя да го направи, това нещо да го постигне. Така че мисля, че като цяло съм доволен, успяхме да стигнем целта. Най-трудното през последните 13 седмици беше това да променя хранителните си навици и да не ям джънка, който съм яла цял живот. Иначе всичко останало ми беше окей. Най-трудното през този период, честно казано, последните 20 дни. До тогава се чувствах перфектно, в кондиция, можех да правя всичко, бях силен, бях голям. Сега вече се чувствам като момченце, по-релефен, но на цената на голям обем и сила. Обезводняването е много важно сега накрая, за да може всичките мускули в сепарация да излязат наяве и де-факто да се види какво сме направили в основния предсъзнателния период, като качество на мускула, като сепарация, дълбочина и така нататък. Друго важно е, в момента те са на разрежащи тренировки и разрежат максимално глюкогена, за да могат след това максимално да заредят. Нали, винаги имат в тялото такива свръхкомпенсация се получава. И това ще има основно на нещата, които ще следват сега в последните една седмица, 10 дена. Последните 20 дни са ми най-трудни, защото тогава имам да пия страшно много вода, имам да ям много малко храна, без абсолютно никакви подправки почти.
по този начин се чувствам нон-стоп умалмощен, тъй като и въглехидрата почти нямам, аз лично. И никакви мазнини, т.е. никаква енергия, нито от мазнини, нито от въглехидрати. Общо взето ми е кофти 20 дни. Последната фаза с тела, която трябва да направим, е обезводняването или дехидратацията. Тя се започва 7 дена преди състезанието, като тогава увеличаваме водата. Зарежда първите няколко дена с сол, обикновена сол. Намаляме въглехидрата почти до минимум, само около тренировката. През останалото време консумира по-малко зеленчуци, отколкото е консумирала сега, заедно с чисто месо, пиришко, плешко или риба с ниско съдържание на мазнини и включваме билков диуретик. Билков диуретик, след което 3 дена преди състезанието започваме да намаляме водата, спираме солта и започва въглехидратното зареждане. През тези 13 седмици най-трудното беше да го мотивирам да спазва режима, да тренира достатъчно тежко, за да може да качи килограмите. Това нещо постави приятелството ми на изпитание, защото имаше моменти, в които му се сърдех, кара го да тренира повече. Той също се засягаше от това нещо, защото казваше, че тренира. Аз не виждах нещата по този начин. И имаше наистина трудни моменти, които и аз се преснявах, той се сърдеше от това. Но важното е, че най-накрая нещата се развиха благополучно. Най-трудно през последните 13 седмици ми беше определено ми беше малкото храна. Малкото храна и митовете за урис от време на време. Това е, че повечето хора едяха покрай мене само някакви сладки работи, бухти и тем подобни. От сетиш. Аз трябваше да си хапвам всичко по режима. Значи тренировките не са ме затрудняли чак толкова, но това е общо взето най-трудното. Ами тези 13 седмици промениха живота ми. Това, че запознах с наистина много готини хора. Научиха ме да бъда малко по-дисциплиниран и може би малко по-отговорен. Научиха да следя задачите и целите ми малко по-стриктно и да давам повече и повече от себе си. И дори когато наистина не мога, да положа още малко старание. И тогава със сигурност природата ми се отблагодарява и тя дори ти помага. Нещата се случват. Ако се налагаше да започна от начало тия 13 седмици, честно казано, аз бих променил много малко. Защото си мисля, че през цялото време давах 100% от себе си, дори 101, и в тренировките, и в храненето. Но си мисля, че ако бях зареждал с повече ориз и по-скоро сложни въглехидрати, отколкото само торт и пастички, както в началото правех, по-нататък вече осъзнах, нали, че трябва да се зарежда с тия неща, но може би трябваше да започна още от първия месец, а не от третия. Това е единственото, което бих променил. А при Киро, ако можех от сега да стартирам от, нали, по-рано, бих му опуснал пред състезателния период с 10 дена до една седмица по-рано. Не за друго, а за да може той да се чувства по-спокоен и и общо взето хейтерите да нямат много какво да кажат по темата. Но пък е хубав този, нали, контраст, в който се получи, и това доказва, че сме в правилна посока. Ако трябваше да започна от начало тези 13 седмици, бих променила, не знам, може би нищо. 3 дена преди състезанието започва въглехидратното зареждане, както казах, като там са включени само чисти меса, чисти белтъчини, пак пилешко месо или чиста риба, заедно с ориз или кафяв ориз, зависимост от кой
ден е, кой ден се пада, а деня на състезанието. През тези дни няма мазнини, не приема абсолютно никакви мазнини. И вече в самия ден на състезанието, според нейната форма, аз ще преценя кога и колко мазнина да включи, като мазнината, която аз съм избрала, е въстъчно масло. И въглехидрата, с който ще зарежда, са оризовки без сол, натурални оризовки. Тогава и водата е сведена, е минимализирана, наполовина по-малко от това, което е пила предния ден. Трябваше да се върна в началото на тия 13 седмици, които започнахме. Може би нямаше да направя толкова читове. В смисъл, въпреки че ми бяха позволени, щях да зареждам с повече ориз. Защото сега щеше да ми е по-лесно, по-бързо щях да изчистя и сигурно щях вече да съм готов. Друго важно нещо е да направим добре намазването с боя, нали ще има намазване с боя. Защото ако са много бледи или много черни или много лъскави, това може да, зависимо от светлината, нали, може да не им покаже перфектно детайлите и формата, която притежават. И сега в момента също и се обръща внимание на позинга, защото позинга може да представи един състезател по културизъм в неговата добра светлина, но може и да го забие малко надолу, ако не може да си покаже добрите мускулни групи. За читовете мисля, че не са нещо лошо. Веднъж седмично, ако се правят, това е един вид рестарт на организма, рестарт на психиката най-вече. Да си хапнеш нещо по-калорично, нещо по-вредно, но с наближаването на състезанието определено трябва да се намалят. Трябва да стават все по-рядки и във все по-малки количества, за да мога да ни е по-лесно да изчистим през състезателния период. Ако можех сега да започна наново, не мисля, че бих променил нещо. Мисля, че подготовката си мина както трябва при него. Плавно, постепенно сваляше. Така че за неговото тяло мисля, че за този момент изкарахме оптимално. Брат, да направим една само да? Да правим ли? Не знам, Дани да ще разбере. Така и така сме тук. Ако можех отново всичко да започна, може би щях да подходя по-сериозно от самото начало, да обърна повече внимание на неговите тренировки, защото в началото беше някакси като на шега всичко, бях сигурен, че ще качи, не бяхме чак толкова сериозни. После дойде момент, в който се стреснахме, че нещата не вървят, аз се стреснах специално и почнах по-сериозно гледам на всичко, което той прави. Но все пак мисля, че всяко нещо е опит, който се трупа и съм доволен от това, което се случи. В момента съм 58 кг. През последните две седмици намирам разлика в това, че вече обиколките са ми доста по-намаляли. Влизам си в дрехи, в които преди не съм влизала. И съм много щастлива от това. Като цяло по-лека ли се чувстваш? Като цяло се чувствам по-лека. Едни и същи килограми си, но пък за сметка на това обиколките са намалели, което говори, че сме качили мускулна маса и почваме да сваляме мазнини, което да. Е нашата цел, защото ти трябва да качиш определена мускулна маса. Да. Примерно не съм усетил някаква голяма трудност. Може би не му понася толкова много по-ниски стойност на въглехидрати,
Но това е нормално, защото няма как да го разредим добре, без да стигне до... Нали, всеки състезател е минал по един или друг начин този път. И ако не е минал, няма, нали, как да се подготви добре за състезанието. Така че, може би, това да работим психически, че това не е лошо, че той като се чувства, нали, малко по-слаб, това е нормално, защото е изгубил глюкогена, а не мускулите. Нали, това е стрес за човек, който не се е явявал до сега на състезание. Но ако човек не се чувства малко смачкан преди сцената, това означава, че на сцената ще излезе много воден, много обал и няма да се представи добре. Малък прогрес от предния път. От дълбока древност се прилага масажа, като тогава не е бил изяснен механизма на неговото действие, но вече с течение на времето са направени редица научни изследвания, които доказват неговата полза за активно спортуващите, не само изобщо върху човешкото тяло. Върху влиянието на масажа върху нервна система, опорно-двигателен апарат, кръво- и лимфообращение. Ние ще се спрем конкретно за масажа при спортисти, защото той е един задължителен елемент от възстановителната им програма. Хубаво е, в случая ще правим възстановителен масаж непосредствено след тренировка. Целта ни е максимално да възстановим жизнените сили на организма, да премахнем умората от мускулите. Другото, което целим, е да облегчим има ли болезнена мускулатура, определени места и зони с помощта на масажа, да премахнем т.е. кислородната недостатъчност с отцеждащи и изцеждащи движения и да възстановим максимално мускула. И най-трудното през последните 13 седмици беше това, че наистина като време съм доста ограничен. През по-голямата част от времето съм на работа. Храненето понякога трябваше да го пропускам или възстановяването ми куцаше. Но въпреки това, горе-долу се справихме. Знаеш, че вече ще се виждаме още по-рядко. И аз имам предвид това, че Женевето ти е доста натоварено, работиш по цял ден, лягаш си късно. Трябва бързаш сутринта да си приготвяш храната, по някоя случай да забравиш. И затова реших да ти препоръчам, със сигурност си чувал, FitSpo, протеиновите барове. По-добре, когато си спусал, си вземеш храна или бързаш някъде, знаеш, ярно те правят, така си поил прямо протеин шейк, когато между хранения. Аз си препоръчвам тези протеинови барове на FitSpo, тъй като са направени без никакви ГМО, имат добро съдържание на протеини, имат омега масни киселини. Много по-добре вместо да си купиш нещо друго за ядене, някакви и бокуци, които се продават и шоколад, нещо такова или каквото има наблизо. Някакъв сандвич, много по-добре да си вземеш протеинова вафла, която ще ти възстановява мускул и ще помага постоянно да имаш приток на аминокиселини към мускулите. Включително, разбира се, има и въглехидрати. На вкус също е добра. Това ти препоръчвам. Ако изпускаш някакви храни, ако нямаш време, си вземеш такива протеинови барове и много, много по-лесно е. Не е много по-малко време, отколкото не си. Защото се надявам, че след предаването ти ще продължиш да тренеш сериозно. Надявам се, че ще качваш още килограми. Очаквам да достигнеш моята форма скоро. Все още те вълз 9 килограма. Така че взимаш FitSpo и когато не си ял, си гладен, винаги да си спуснал хранене и ядеш от тях. Валя, понеже днеска малко имах разминаване в графика и ти успя да ми запълниш една дупка от тренировките, предполагам, че не си подготвена с хранителните си добавки. Носи една изодонамична напитка с L-карнитин, която възстановява електролитния баланс по време на тренировка. Достатъчно съдържание на L-карнитин е в нея 1500 мг, точно колкото ти е дозата и си я пиеш. С много хубав и приятен вкус е. Съдържат и допълнително витамини. Няма аспартан, няма захар,
добавена, затова няма да ти попречи на чистенето на мазнини и ще имаш един доста добър тонус и енергия по време на цялата тренировка. Благодаря ти и малко разнообразие така вкарваме. Да. По принцип се прилагат повече изцеждащи техники, размачкване, за да може да отпусне мускулатурата. Темпото е бавно. При предстартов масаж търсим друг ефект. Загряване на мускула на макс, докато тук ще релаксираме. Добре. Сутринта бях 46 на гладно, което са горе-долу 13 свалени килограма. А все пак до сега съм изпила много вода, така че колко се притеснявам. Колко 5 литра може. А колко пиеш на ден? 7-8. Зависи. Дали съм успял да възстановя? Да възстановя не, доспа ми се. Чувствам се по-релаксирал и отпуснат много. Мисля да отида директно да се легна. Много ми е хубаво. Масажът ми се отрази супер. Чувствам се много добре. Само ми се искаше още малко. Общо взето ми се доспа. Мисля, че може да повторим. При Киро трудното по-скоро беше в останалите хора около нас. Те смятаха, че той няма да се справи с ситуацията. И аз ги убедих, че това нещо няма как да не стане. Просто той задържа повече вода. Използвахме неща, които задържат повече вода, като креатин, монохидрат. Почти до преди няколко дена използвахме. Логично е той да има задържана вода. Но тази вода, както виждаме, като спряхме тези неща, нали, и почнахме леко да обезводняваме, си изчезна бързо. Аз това нещо го предвиждах, но хора, които не са минали по този път, няма как да го видят. Нали, няма как да го оценят и си мислят, че това са подкожни мазнини. А водата и мазнините са две различни неща и от водата аз изобщо не се притеснявам. Трудното беше, че и той, понеже не е минал по този път, и той в един момент го усетих, че леко пропадна така, чисто психологически. И някак си съчудише и той дали ще се справи, но работихме психологически с него. Аз му обясних всичко подробно, как се случва и защо се случва. И той го осъзна и някак си това му повлия много добре и формата, както виждаме, той не загуби мотивацията и формата си излезе. Предния път, ако не се лъжа, бях 96 и нещо. 6 кг. Чудно ми е, Влади, какво ще каже по въпроса? Много ми е интересно всъщност, какво ще каже Влади по въпроса. Влади, специално заради тебе ще стана първи. 75 кила и половина. Имайки предвид, че съм изпил около 8-9 литра вода до момента и съм ял 3-4 пъти, е малко повече, отколкото е реалното ми тегло, но само сутрин, когато човек е нагладно, не може да се изтегли както е истински, така че това не е много голям фактор. И все пак съм 2 кила по-надолу, 2,5 по-надолу от предния път. Ами 90 кг и 500 грама от началото започнахме 80 кг, мисля, че даже нямахме 80 кг, така че 10 кг нашата цел, която беше. Мисля, че са разпределени общо взето добре, така че лично аз за себе си съм доволен. Успях по някакъв начин да се промена и то си мисля, че към по-добро. Така че лично за мен задачата е изпълнена. Тези 13 седмици промениха живота ми само в положителна насока. Промениха го изцяло, мога да кажа, или поне в много голяма степен, защото в момента дните ми
ежедневието ми е коренно различно. Храня се по коренно различен начин. Загърбил съм всички вредни навици, които имах до момента. Мога да кажа, че вече се преборих с доста вредни навици от миналото. Спортувам редовно, постоянна съм в това. Също така работя на това, над волята си. Но човек, когато има желание, винаги има, намира начин. И така, огъня в тебе, като гори отвътре, нещата ти се получават. Значи за тия 13 седмици съм супер доволен от себе си. Прогресът ми е видим и за мен това е най-добрата форма, в която съм бил някога през живота си. Съответно, също мисля да продължавам, нали, да я апгрейдвам с времето. Но наистина съм адски доволен от себе си и ще е подобре и още малко до състезанието. За целия период съм много доволен от това, което свършихме. Качихме много, свалихме малко, което говори добре. От Миро очаквам също много добри резултати, както при Киро. Мисля, че и двамата ще се представят адекватно еднакво добре. Като за първо състезание, разбира се, ще го видим как се случват нещата при него. Ще оценим за следващото състезание, ако той реши да се явява, нали, следващ път. Как може още повече да изкараме от тая форма. Нали, винаги може още. И общо взето, пак не очаквам нищо конкретно, защото ви казах, много е субективен този спорт. Важно е как са и другите състезатели и ще видим. От тук напред за мен следва да продължа по този път. Продължаваме с Маринка, заедно с общите усилия. Ще дам всичко от себе си и живот и здраве. Октомври месец и на мен предстои състезание. И страшно много се вълнувам. Просто вървя по пътя към осъществяването на моята най-голяма мечта. Тези 13 седмици промениха живота ми. Това, че си калих доста психиката. Не бях сигурен в началото дали ще успея на 100%. Може би имах няколко процента съмнения, но вече разбрах, че съм 100% и нищо подобно не мога да ме спре. От Киро очаквам да се представя добре. Нали, надявам се, нали, тези фактори, които споменах преди малко, да се напълно окей, да няма някакви спънки. Но мисля, че ще се представи много добре на сцената. Мисля, че като за първо състезание ще покаже една добра класа. Дали ще бъде най-перфектната класа на състезанието, това може да се определи само единствено, когато един състезател се качи в редицата и застане с другите състезатели. Така че не мога да кажа, нали, точно конкретно нещо, което очаквам. Очаквам да се представя много добре, да има предни класирания, но не мога да го определя като място точно. Нали. Не мисля, че не е важно това нещо. Важно е да покажем на хората как един нормален човек може да стане състезател и те да повярват в себе си. Това мисля, че е най-важното нещо. От другите участници в предаването очаквам другата седмица на състезанието да се представят блестящо. Аз съм сигурна в това. Да разбия всички, да покажа колко са добри, колко много са постигнали. Това е. Аз съм за тях, за двете ръце. От тук напред за мен поне още 10 кг чиста мускулна маса. Мисля, че ще ми дойдат добре. Станах още по-дисциплиниран. Психиката ми е на много по-сериозно ниво. Физиката ми също. И съм готов за състезание. От Стела очаквам да излезе на сцената като победител. Без значение другите участници. От нея искам да излезе на сцената така се едно, че е сама там. Сама на сцената, с самочувствие, с усмивка, с най-доброто позиране, което може. От тук на сетне следва още състезания, може би. Определено ще продължа да се храня, да тренирам и няма да се отказвам от това.
И следващата ни цел за една година, какво си говорим? Следващата ни цел е да качим около 5 кг чиста мускулна маса за една година. Очаквам от себе си да победя. Или по-скоро се надявам. Мисля, че хвърлих страшно много сили, страшно много енергия. И общо взето 80% от ежедневието ми протичаше в подготовка. Тренировки, ядене, спане. С подкрепата на Фитспо, протинови барове от ново поколение. Очаквайте утре и час 2 на финала на Фитспо Супер Промяна, в която ще видите най-интересното. Как премина последната най-тежка седмица от подготовката на Стела, Кирил и Мирослав. Какво си казаха те в навечерието на стезанието с техните треньори и какво всъщност се случи при дебюта им на стезателния подиум в Пловдив.